Днес ще направя ревю на картата на Rashford, която е Team of the Season so far от английско първенство, която също така ми се падна от гарантирания пак от английско първенство за Team of the Season картичките. Първоначално бях доста скептичен, тъй като е с 3 weak foot и опасявах се, че може да ми прави проблеми, тъй като все пак се опитваме да гоним над гол от едно. Неуспешно, естествено. Но да се върнем на картичката. Виждаме статистиките, виждам уникалния пейс, виждам уникалния шутинг. Пасинга му е... не отговаря толкова колкото са на оценките. Също така физиката не отговаря на оценките, обаче дрибъла. Баланс също не отговаря, но за баланса ще ви спомена. И ще започнат да гледате ни клипчета, които докато говоря не обяснявам някои от моите, как да кажа, наблюдения върху картата, тъй като изиграх една пълна уикенд лига, играх доста Division Rival с нея, смисъл, мисля, че им пес все мача вече с тази картичка. Вкарва доста, но и доста изпуска и съответно, както виждате, и цената в момента и пада, независимо че се дигна и беше над, мисля, че 700 000. И ще разберете защо в крайна сметка тази картичка не е най-хубавата, но не е за изпускане. И ще се радвам, ако пишете в коментарите какво смятате за самата карта, дали на вас ви харесва, как и предпочитате да играете на крило, като супер съб, като кам, като нападател чист, дясно, ляво крило, с какъв хемистри стал предпочита. Аз избрах марксмен, защото все пак искам да дигна стрента, или това е силата, в която е за единоборства, защото им чуш, че прекалено лесно в някои мачове бива размазан. Все пак е крило и е нормално, и казвам, тези статистики в физиката за мен не отговарят, както и баланса. Независимо, че 84 в определени мачове той се едно е с 20 баланс, а в други се едно е с 200 баланс. Та, общо взето, нека да започнем с клиповете и да гледате в какви неща някои от комбинациите. Може би за мен най-хубавото в тази карта е изпълнението на пряк свободните удари, което е уникално. Също така понякога път успява много лесно да се измъкне. Та започвам първо проблема с пасовете. По някой път пасовете, които са на близко разстояние, няма да ги коментирам, тъй като са супер добре. Когато са на средно или по-далечно разстояние, имам определено проблем с Rashford, особено ако използваме weak foot-а му. Това е много голям проблем. Стрелбата за ляв и десен крак. Знаем, че той е с 3 weak foot. Финесите, когато са с десния крак, абсолютно няма никакъв проблем. Повярвайте ми, за финеси с десен крак, където му е силния, направо е бок. Правите удари с десния крак, имам чувство, че все едно е weak foot това. Докато обратното, когато използваме слабия крак за прави удари, е много добре работата за прехвърляне, за чипшот или така нататък, работа е окей. На моменти, по някой път weak foot-а се усеща като силния крак и обратното, което това е в някакви определени мачове, не мога да го обясня точно как и защо се получава така. Това е мое наблюдение. Обясних за стрента, че не отговаря и в някакви мачове направо го размаза, затова служих и марксмен. Макар че и мисля, че и финишер и снайпер са много също, но особено снайпер е доста добро, защото му дига компожера. Компожера също не отговаря, макар че е 8-7, за мен той е доста по-голям, защото в повечето мачове все едно е с 100 компожер. Хладнокривие уникално, както виждате тук, това е със слабия крак, мисля, че беше. Какво да ви кажа, има определени мачове, в които е невероятен. За мен е в връзка над 50-52 мъса, ако имате, тази карта може да прави проблеми в определени мачове. Може да подава супер, може да стреля супер, но може и да не го прави. Тук започват вече фри киковете, които за мен са уникални, може би един от най-хубавите в цялата игра. В смисъл, картичка за с най-добрия фри кик, поне до момента, в която съм играл, че играх с Куман, с Роберто Карлош, с Далглиш, с Меси. Най-лесно ми е да вкарам с Rashford. Обяснихме за крака, за падането, за кубеното. Значи дрибъл е уникален и то точно заради трейтовете, които имат
техничен дриблер, отборен играч, спид дриблер, лонгшот тейкър. Това е много хубаво нещо, което една от малкото е. Флеер. Флеер трейта е това, че той ще може да играе с задна ножица, с скорпион, с всякакви видове трикови от игравния, за да може да добутат топката в вратата. Другото, което е, има Power Free Creek, точно това, което ви казвам, което виждате, доста по-лесно се вкарва с него. Включително Composure го споменах. High Work Rate, което за мен е, може би е проблем, тъй като започва по някакъв път, в определени мачове започва да се губи. Някои мачове ще се губи тази картичка, така че трябва да се внимава. Но поне лично моето мнение, някой мач ще се губи. И като цяло е доста хубава, но в дилея, в определени мачове в дилей няма да е достатъчно добра. Това е от мен, Бенифиус, до нови срещи.